ви се, заповядайте, седнете. Мале, радостно очите ми, мале, дядо, сладко. Нали? Така да пушек. О, браво. Маре, ушите нещо са изправили неестествено. Ох, от надуването на балоните, той ми е 2851-я. Изплюй сега балона и кажи за какво съм ти предрявал. Ох, вълнувам се, учителю. Опа! Почвам да се чувствам като класна ръководителка. Много се извинявам. Искам да споделя с вас новата програмна схема на телевизията. Така, добре. Програмната схема е издържана абсолютно в съвременен стил. Добре, започваш. И е озаглавена "Добро утро, източен Берлин". Звучи съвременно. Браво! Продължи по програмната схема. Ще има ли звезди? Вие! Може. Непрекъснато в ефир. Да. Така, всяка неделя ще се излъчва ваша новогодишна програма. Всяка неделя. От понеделник до събота ще върви вашето авторско шоу, което е озаглавено "Добро утро, балерини". Прекрасно. Така, пред бюрото ви ще сложим макет на Берлинската стена. Това е интересно. Наели сме статисти на хонорар да я прескачат. Така, леко. Докато вие си водите интервюто. Така. Да има действие. На всеко зрителско позвъняване от дима ще изкача, внимание, горяща немска балерина. Чудесно, добре, не е лошо, харесваме, браво, не. Само балоните не са ли малко мъничко? Може и още. Продължавам да надувам, отивам да донеса още. Добре. Учителю. Guten Tag. Познали ма? Лили Марлен. Къде си май? Нещата се не нагледно. Забравихме се, бе. Дърдвурст такъв. Опа! Моля ви се, нима се познаваме от някъде. Сега ще се сетиш. Орфея 77-ма. Лятото на 77-ма заебен унзипсих. Под небето, под звездите с звуците на Карел Гот. Алден Плазен, Сузамен, Гешафтен, Сузамен Джиджибиджи. Разбираш ли ме, бе? Абсолютно разбирам, обаче нещо не разбирам. Чузамен, Гешлафен на плаже. Маргарите. Найн Маргарите. Ами тогава Хилде. Найн Хилде? Кое си ти, бе, шатце, кое си ти? Матилде. Шайсе, Матилде! Шайсе! Защо така? Аз съм Бошкилде. Ти ли си, ма? Сети ли се, бе, доброто сватя? Майко! Тъй ми кажи, не ме направи на дърти години. Какво те води насам тъй рязко и внезапно променена? Изведнъж си припомних онова лято, бе. Морето, силите вълни, за теб аз съм морска сирена, моряка удавни цвети. Момент, малко по-лекичко, ако обичам така. Не си спомням да съм бил с теб на Орфея. Искаш ли сега да си спомниш, на бърза ръка да си спомниш? Бошке, искаш ли? Остави ма на мира, ако обичаш. Кажи сега, искаш ли? По-добре ми кажи какво искаш. Като каза кой искам, дойдох ми си на думата, значи тия 2% ги искам. Господи, ти ли тия 2%, бе, на тебе за какво са ти На мене не ми трябват, бе, за жоренцето са, бе, за жоренцето да си има детето. Моля ти се, бе, не дей ми отказва. Те ще ме повъркате с тия проценти, бе. Кефиш мъж, ти ден са. Искаш? Който и, бе. Телефонът ти на вибрация ли си го турил? На вибрация ми телефона. Хайде, дигни го, хайде. Его, Кирито ми звъни. Ало? Здрасти, Кире. Значи, нещата седят тъй. Аз те с 2% не ги ща. И пари не ща. Аз те с акции ще ги дам. Безвъзмездно, да. Ще ги дам на тоя, който направи по-добра централна информационна емисия. Новини. Да. Ще ги дам за телевизионното изкуство. Бошке, разбрали, бе?
Това е за не. Ето, казах ти, че е ужасна. Ах, мамачка, какво им се молиш на тия краставици? Нали ние ще ги ядем, а не тия нас? Не е така, Лариси писи. Не е така, маме. Тия краставици може да са от уния краставици. И после те да ни изядат главата на нас. Чакай малко, само да им сменя енергийния код и почваме. Ох, амандич. Влез. Тигали, какво искаш? Спартак тук ли е? Няма го, той е на смяна. Чудесно. Ама айде, и теб да ти няма. Спокойно, Лариса. Идвам по работа. Аз работа с теб нямам никак. Значи не искате работа в телевизията, така ли? Телевизията? Телевизията? Ама какво правите вие? Ама съвсем сте объркали тук нещата. Така, много важно е, когато се прави таратор, да се разбие добре киселото мляко. За каква работа в телевизията ми говориш? Професора прави конкурс за най-добра информационна емисия. И аз събирам новинарски екип. Нали водиш новините с тая Мара? Мара, сега ми е конкуренция. Да. И аз си търся за новинарски екип хора, трябват ми за времето и за културата. За културата? Времето. Да, и аз сметах да поканя вас. Съгласна съм, да. Колко бързо се съгласила, Риса. И нали става въпрос за културата? Да, ама човек би помислил, че си много лесна. Ах, Боже. А ти, Афродита, ще поемеш ли времето? Толкова неща съм поела в живота си, че едно време ли ще ми се опре. Значи имаме екип. Ще ги разбием. Но най-важното, което трябва да запомните е, че когато ние представяме новините, трябва да обърнем задължително внимание на професора. Защото от него зависи нашето бъдеще. Ако професора ни хареса, значи телевизията ще стане наша. Маме! Колко са 2% от тая кицела? Ами половината, бе, Жоре. Минимум! Маро! Кой вятър ти довял ушите при нас, ма? Точно, въобще не ми се слушат твоите простоти. Идвам тук за нещо важно. За да изчистиш ли? Слушайте, трябва да спретнем новинарска емисия. Тиган ми е конкуренция и друг избор немам, само вие ми останахте. Питам те, от къв зор? Знам, бе, маменце, знам, бе. Он е типлека професора, решил да си даде 2% на този, който направи новинарска емисия. Димек, новини. Аз го знам. Добре, значи, маме, аз резко взимам спорта. Георги, спорт няма да има, защото професора го мрази. Георги, взимаш времето. На Бошка давам културата, защото нали има компания за оперна музика. Ало, кич не се разпорежда в къщата ми, аз ще взема времето, Жорто ще вземе културата, да видят хората колко е културен и колко е образован. Ма какво разбира Георги от култура, ма? Дай, мама, аз какво разбирам от култура, бе? Какво да разбираш, бе, майче? Културата е най-простата работа, бе, че доплещиш, какво плещат останалите, яре. Стига, мама, вземи си тук 5% от пицата. Не се притеснявай, ма дошла си при най-точните хора. Първо, защото сме ти роднини и второ, защото с Жорито сме най-добрите. Жоринце, айди да порепетираш, майче, малко. Аз какво да правя? Какво ще правиш? Ще почистиш тука, ще сложиш летите джанти на голфа, и ще смениш ремъка на гангренажа. Да не забравиш да купиш кайма. Това кайма, бе! 60% телъща, 40% свинска. Така,
Скъпи колеги, след малко започваме. Искам преди всичко да ме впечатлите. Да ме впечатлите и да ме просълзите. Иначе не 2, ами 1% няма да видите. Така. Тигане. Искам да започнат новините. Да почнат сега. Здравейте! Днеска водещата новина е, че сомалийски пират превзе българската фрегата Дръзки. Той обеща да освободи кораба, ако получи безценната касета с новогодишната програма на професора, снимана в Източен Берлин през 1976 година. Тигане? Марче, здравейте и от мен. Добра новина и от Северна Африка. Престрелките между Кадафи и бунтовниците са прекратени, след като враждуващите страни са седнали на масата за преговори и са гледали новогодишна програма на професора, снимана в Източен Берлин през 1977 година. Марче? Карла Бруни е на път да се раздели с френския президент Никола Саркози, защото цяла седмица той не й обръщал внимание и гледал новогодишната програма на професора, снимана в Източен Берлин през 1978 година. Тигане? Американският президент Обама е на път да изгуби подкрепата на по-голямата част от електората си, защото наивно си е признал, че не е гледал новогодишната програма на професора, снимана в Източен Берлин през 1979 Марч. Вече 3 дни закъсневат доставките на газ за Западна Европа. Причината е, че премиера Путин вече 3 дена не може да отлепи от очи, извинете, от новогодишната програма на професора, снимана в Източен Берлин през 1980 година. Тая не я помня. И една извънредна новина от Wikileaks. По последни данни стана ясно, че Осама Бин Ладен не е жертва на американските тюлени. Когато те са пристигнали, той вече бил умрял в кавички от смях, гледайки новогодишната програма на професора, снимана в Източен Берлин през 1981 година. Абе, и тая не я помня, ама, що му от Wikileaks казват. И една културна новина. Преди рубриката за култура. Арнолд